Здравейте, аз съм Валю Венов и ако се питате защо толкова много време няма видеа, сега ще ви покажа причината. На Кюба му сцепих рамката по един много гаден начин. На Кюба, отдолу както е тая ос, където държи шока, тя се сцепи на две. Ето както може да видите и шока тук е подал и се е сцепил. И шока изцяло потъна в рамката и няма как да се оправи това. Ето, аз не съм го махал даже. И сега да не ви бавя, направо ще ви покажа новото колело, с което ще карам този сезон. Именно колелото е Commensal Supreme V5, като окачването отпреда е Fox Factory 49 Kashima, отзаде е Fox Factory DHX2. Ето, освен това, като спирачки съм си избрал и ще карам този сезон Magura MT7 Pro, предна, също и задна. Барът на колелото е Rental Fat Bar. Освен това, има също и няколко части, където аз съм ги сменил. Едното нещо е чисто нов обтегач Shimano Saint, който в принцип е за 10 скорости, само дето аз го карам на касета с 7 и съм го настроил просто да стане. Карбонова е каплата отзаде, отпреде не е карбонова, като отпреде гумата, която съм сложил е Vittoria, не съм сигурен за точния модел, а пък отзаде гумата, където съм сложил е Michelin DH34 Bike Park Edition. Освен това съм с 200 мм дискове и отзад и отпред. Tubeless съм отпред с Cushcore, като отзаде не съм tubeless, защото на мен вече ми се спука гумата, като правих няколко карания на Боровец и ми се спука гумата и сега съм с обикновена и трябва да си смена и да съм с tubeless. Нещо, което много ми харесва на това колело е как веригата преминава, има един водач отдолу и след това отгоре преминава през рамката, ето така, което намалява всъщност педал кикбака и много помага. Също сега направо ще ви покажа една снимка на точно как е рамката, как е разширена. Ето тук отгоре ще я видите. Иначе, че карам с клипсове този сезон. Ени Shimano съм си избрал, SPD. И освен това, направо очаквайте ново видео от другата седмица от Боровец. Ай, пичове, и от мен чао!